Здравейте, приятели! Здравейте, скъпи членове на Вед! Днес какво снимаме? Фияка колекшн. Фияка колекшн за дамите и за децата. А, да. Много въпроси точно получаваме. Ето, Саращара улицата, хоп, като вървиме, Мирелексиева, Тюркия и Шпанкаса. И Мадо влизаме. И Мадо влизаме, продължаваме тук малкия път. 150 метра. Ето, Фияка колекшн. Приятели, приятелки, за дамите. Дами, айде, пале се, удрете. Имат много нови неща. За дамите и за децата много хубави, строхотни неща имат и промоция имат. 2000 лири, 10%, 3000 лири. Е, сега Окан ще каже каква е промоцията, отстъпките. Продължаваме от тук. Мери Алексиева, как си, добре ли се? Добре съм. Значи, специално за дамите си имаме. Дами, удрете един палец. Сега да видим колко палеца ще събираме, приятели, приятелки. Ето магазина, Фияка колекшн, вървиме и влизаме, много хубави назара, много хубави продукти има. Ето, приятели, приятелки, точно за дамите и за децата. Фияка колекшн, влизаме, както вървяхме от Саращар улицата. Окан, здрасти. Здрасти. Здравей. Промоция, отстъпки има ли? Да, много. Я сега, пак кажи. Подсказвам ли? Да. 2000 лири? 10%. 3000 лири? 15%. 4000 лири? 20. 5000, над 5000? 25%. Така, сега тук по-бавничко искам да снимам, защото имат много хубави неща, нови неща са тук. Това марката Ами. Свичър, Мери Алексиева. Знаеш, обожавам такъв да. Цвят. Цената качпара 850 лири. Ама това е много хубаво. Виж, виж. Надписа тук е защит, който най-важният детайл качество за мен. Как да, хубаво, има и размери. И виж, е тези електчета, тези е нов елек, дизайн. Виж. Каква марка е тая? Това марка, без марка. Без марка? Да. А без марка, но турска марка, много хубава. Качпара тая риза? Казвам, че... Казвай ми. Много ефтино, бе. Много ефтино, 800 лири. Лирата 500, приятели, приятелки. Тук на Томи Хилфигър също отстрани. На Томи всичките са много хубави. Да, виж, есента идва, есенни дрехи, точно тук може да намерите. Дами, качпара. Качпара 899 лири. И тук също. Ето такива дънки много ме питаха. Дънкови ризи, дънкови ризи, така ли се казват? Да. Е, това много ме питат. И е, също... Е, едно да пробвам. Добре, много комбинациите... Ризи. Айде, ти ще решаваш за комбинациите, долу ти ще решаваш. Аз няма да се бърка. Ти ако ми се бъркаш, ще ми даваш оранжевото. Само оранжевото яки. Не. Я да видим това каш пара. 950 лири. 950 лири. Ти това ли хареса? Да, много. Добре, виж, тук има и юнисекс. Хем за мъжете, хем за дамите. Бър. Защото ползвам твоите дрехи. Да, 2-3 пъти аз, после ти ще носиш 1300 лири това, бърбари, високо качество. Тук също има, искам да покажа тези точно, които са зад мене. Тези панталони, колко пара? Всичките са хубави панталоните. Он шалвар, 700 лири. Много скоро. Лирата 500, 35. Те са панталони на Зара, знаеш? 35 лева. А, на Зара? Наистина. На Зара? На Зара? 450 лири са. 450 лири това, да. На Зара. Ама това ойшото повече ми хареса. Има и други цветове. Не, да. Не, виж, точно за есента. Това също ми хареса. Есен. Я да продължим. Имат много това, нови жилетки. 250 лири. Това 250 лири. Много е яко. С кроп даже може да се носи. Много интересно ще стане. Това кач пара? 250. И това е 250 лири. Но и отзад има и други модели. Тук панталоните наистина трябва да се видят. И това... Мери Алексиева, виж, лав марката. 1400 лири това. Да, комбинация към бежевата гама, доста бая хубави неща има. Други жилетки от 270. Това какъв свят се води? Кафяво ли? Кафяво е, да. 1000 лири. Знаеш ли колко удобно изглежда този панталон? Чакай. Всичко е, виж, отстрани по газарско е. Да. Я дай да видим на лявата страна. Е това също е есенно. Ела да ти покажа нещо. Какво ще ми покажеш? Това е... Ти обичаш жилетка. Такива покъси, нали? Обаче ми харесва той детайл, който е отдолу. Да. Ага, като корсе. Ага, на Келвин Клайн. Джумбур Куртулмуш също има тук, приятели. Келвин Клайн, Келвин Клайн. Ето това. Ими, Импура Армана, Емрула Хайден. Тениските са от трико. Нашко, да, виж, детайля. Много са приятни. Значи, кач пара. 700 лири това. Това не е като тениска, това точно за есенно.
Значи тук анцузите, които са сложени, 200 лири всичко. А, на промоция? И тук тениски, мениски. Кач пара тук? Узун полу, 300 лири. 350 лири? А, те не са тениски с дълъг ръкав. Може юнисекс те също да става? Юнисекс. Всичко е секс тук, юнисекс. Добре, добре. Хайде сега да видим. Ама тук, наистина, хубаво да комбинация да ще е. Да добре, ще си лизаме. Тук панталони. Панталони. Тук са. За мъжете много се питат. Той много... пантон, който си го взе от горния магазин. Да, толкова ми харесва. Жестоко е, жестоко е. Тук тениските също чорапи. Едни жълти чорапи ще ви взема. Ми, айде, вземи си виж. Едни жълти чорапи ще ви взема. Тук Армани. Арманито. Хайде, Мири Алексиева. Долния етаж. 100 лири чорапите, 3 броя. И че тази юздрам. 3 броя, 100 лири. Добре, тогава да... Два трябва да ви взема. Два комплекта. Хайде, слизаме долния етаж. Я да видим. Сега направо шашките. Мъжката мода видяхме минал седмица. Сега дамската мода и детската мода. Оп, слизаме. Окан Шимшекер. Отново е тук. Утре ще отиваме с него на Панаир. Панаир. Сега. Я да почваме от тая страна. Лав марката. Мира Алексиева, ти ще избираш комбинациите. Лав. Ами. Аз по-удобна тениска имам, ама за зимата. Мъжко дали има? Само че материята. Мъжко на другия магазин. Другия магазин също има. Искам да кажа, че продуктите са наистина с много добро качество. Тук виж как са зашити. И тук... Любих се в тези тук. Това горкото меченце вече е пораснал. Стига си. Да, виж, повече... Сега да ти кажа колко струват. Кач пара? Това 250 лири. Да? Това, което ми хареса на мене, това какво е? Кахраман Агата Карл, марката. Кахраман Агата Карл. Това много обичат. И тук виждаме. Към бежева гама. Значи горе тези панталони... И с тези гами страхотни комбинации също може да направите. 600 лири обаче жилетка да ще я ползваш поне 10 години. Нолла? Нолла. Ако 8-та година се развали, гаранция ще даваш ли? Тези на Диор много ми харесва. Не Диор, Кристин Диор. Я виж сега. 750 лири. Ох, знам, че харесваш такива неща. Аман Кардашем. Знам. Това е Луис Витън. Това е марка. Това е мода. Това самия свят дава изкуство. Art of Furniture. Много сме различни с тебе двамата. Не знам, ама това много ми хареса. Ти това ли хареса? Много го харесах. Това също е юнисекс, май. Не, това е за дамите. Добре, тук няма секс. Я да видим това на Мошлер. 2900 лири, но обаче... Оно, с всичко детайли. И качулката може да се такова, може да се свали. Да, качулката може да се маха. Виж тук бялото. Бялото на Мошлер. И тук, я държиш ли? Държа постоянно. Виж, лисица. Лисица, направо лисица тук. Кирки. А, детайла, Мошлер. Видях. Аман Кардашем, доста хубава стока са зарадили тук и малко промяна има магазина. Малко по-широк станал. Детските дрехи след малко ще видим. Окан Шимшекер. Така. Фияко Окан, Инстаграм също може да следвате, дясната страна. 7750 лири обаче. И отстъпката в количи, отстъпката над 5000 лири. Колко процента отстъпка има? 25% отстъпка като в количи, той няма да е 7. Това точно за зимата. Ама какво яке, как се отваря той чудо? Когато 7000 кюсюр. Я... Това е Мошлер. Мошлер. Мошлер и тук дългото, виж. Кристин Юр. 5800 лири с отстъпката. Дънките. Окан! Машалла. Много хубави дънки докара. Много исках да си купя такива. Тези много виждам на улиците. Ама в момента съм с такъв корен, че няма да ми става. До година. Като започваме да спортуваме. Я да видим тук. Ето. Амира Алексеева, как ти стои? Точно за зимата. От там какво има? Циплино. Точно за Ардино. Една усмивка за групата. Така, синема. Хем е тежко, хем е много дебело. Да. Много ми хареса. Един важен въпрос имам. За iPhone 16 Pro Max. Ще ми купиш ли? Наближава рождения ти ден. Ще измислиме нещо. Има скрити джобове. Добре, извади якито. Да видим и другите неща. Тука. По-удобните също има. Тези по колко струват? О, 550 лири. Долнище, горнище, качи пара?
Това е 750 лир комплекта. Комплекта 750? Кач пара, абла? 750 лири. Това 750 лири? Не. Да. Двете, и киси да ми? Ана, окам бачак. Ти не ме чуваш. Ама тук колко камъчета има? Комплекта. Виж, бижутерия може да направиш с тези камъчета. Това си комплекта уникален. Долнище, горнище, 750. 750. Кога ми е дозели? 750. Как 750? Това. И тук на Nike комплекта също има. Я? Аха. Браво, браво, Мери Алексеева, продължавай. А тук какво има? Гащеризон има? Мери Алексеева, виж. Това са клинчета, клинчета. А, това не е ли гащеризон? Клин. А, като гащеризон? А, на Бърбари. Как ще обиждаш марката Бърбари? Батуханагата. Бурханагата, пардон. Долнище, горнище, кач пара? 750. 750. 750. Наистина, това много хареса. Това също много на оферта. Продължаваме. Кач пара? Ой, ще е много по-хубаво. И материята. Виж, детайли отстрани. Ой, ще. Кач пара? Долнище, горнище? 1000? 100. 1100. Това наистина повече се заслужава парите. Я виж там, към бежовата гама има неща. И тук, виж. Това са дамски ли? Голям размер. Юнисекс. Мъже. Да. Я и тъмън. Къщи с такава голяма, широка тениска може да се разхожда. Като роклия също може да се носи. Тук има всякакви цветове. Отзад детайля. И Бурхан Агата Бърбари. Машалла. Я, пингвинчета. От 200 кг сигурно може някой. Аз не познавам някой с 300 кг. Мери Алексеева, какви неща говориш? Тук на Nike също има. Друго ми хареса. На Бърбари ми хареса. Този белия комплект. Много комплекти ми хареса. Този на Томи, особено Дениславе. Тук виждаш. Само такива неща хващаш. Ама такива неща много питат в групата. Може ли така да намерим това да намерим? Питат естествено. Томи Хилфигър комплект, така че пара. Пиши се на етикета. Това? 1000 лири. 1000 лири. Долнище, горнище. Знам, че това ти харесва. Това наистина много. Така. 1750 лири е бил комплекта. Ето така. Ама се заслужава. Има хора, който... Знаеш, че няма да ми отива. Сатенино. Сатенино. Това много питат по групите. Даже на наистина... типа си пише... Виж. Да, Луис Витън. Това първо качество. Уникална реплика. Оригинална... Менте ще тя да кажа. Ама наистина много хубаво това. Много хора питат това нещо. Я да продължаваме нататък. Теб не ти ли хареса? Това много известно. В момента това много известно. По 400, по 500 лева български страници и Инстаграм продават тези. А хареса ли ти на мен? Отива ли ми? Отива ти. Да, много ти отива. Да, това също, знаеш, кой носеше? Ле Брайан Джеймс. Това Unisex също има оригиналната страница, като влезеш, ще видиш, я да продължаваме с Hugo Boss. Hugo Boss кач пара, Бърбари кач пара. Hugo Boss кач пара, Бърбари кач пара. Бърбари. 1000 лири, долнище, горнище, горнище, долнище. 1000 лири. Бурхан Агата по-добре. Според мен Бурхан Агата. Много много. Той е топ. Бурхан Агата също е хубаво. Я да продължаваме така. На Nike също има Дениславе. Тук виж тия комплекти. Много материята много хубаво. И браво. Я да продължавам. Шапките. Шапките колко струва? 200 лири. Всичко 200 лири. Шапките. И Гучи ли пише? Не, North Face Gucci. Та шапка много ти отива, между другото. Така ли? Да. Я да видя. Няма окли толкова. Има стая там. Там стая за... Невидима ли за мишта? Я да продължавам от тук. Стони Зланд. Мери Алексеева, е това. А това мъжки ли са? Това мъжко ли? Да. Бусе? Мъжки, да. Мъжки ли са? Мъжки са, Дениславе. Не са ли юрисекси? Виж, Монштер също има... Това не е, това бро, гос. Ето тук тениските също. Оп, я да продължаваме така. И към детските наближаваме. Защо харесваш такива цвети? 1800 лири има и отстъпка. Оранжевите са така по-живи. Дават душа. Така по-живи. Виж. Това не знам. И на теб панталона ти беше стони знам. Да. Значи трябва да ви вземам такова нещо. Заслужително. Много елечета има за инстаграм. Елечета. И това също на стони знам. Намерих нещо, което ще ти хареса. Не.
Он нюанс от комплекта много повече ми хареса. Наистина много повече ми хареса. Я виж, тук вече за децата започват. Я да започваме от края. А, бъри, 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 бъри. Мири, Елексиева, това за момиченца, нали? Ама много хубаво. Много хубаво. Качи пара. 700 лири това. 7 по 5. 35 лева. Синьо, червено, жълто, оранжево, лила. Ето, твоите си. Мак, тия лекчета. Да, всичките. Тия лечета, между другото, ще станат на атлантски зелища. Мислиш ли? Не, малко са големи. 700 лири. Може би червена да е. 700 лири. Има и отстъпка, приятели, приятелки. Тук също. Гос. Сто не знам. Е, това много ми хареса, да. Синьото. Прети таки така. Да. Свят харесваш ли? Не, че. По принцип, 550, това 900, това 550, ама това... Ти подажи си пише на мен, това виж, много ми харесва. Това ми харесва, затова малко комбинацията интересно става. Бърбери също имат сега. Да вземем по едно оранжево яке за атласи, мисля да ги комбинираш. Ако не беше Nike, ще да ги взема. Защо да не е Nike също става? 500 лири. Я да видя това качвара. Елечета. Оп, тук има. Тук няма. 700 лири. Е, качи пара. Това е якито да не става. Ама толкова вече, толкова студено не става времето. Да не им студено, не им става студено. 1150 лири. 1150 лири. Има и отстъпка, да знаеш. Много е в такъв свят. А, много ми харесва това яки. Ето мислиш това ли? Да. Нещо не живява. Така, я да видя. Аха. Качи пара. А, много са хубави. 500 лири. 500 лири. Но, виж, тези са също хубави. На то не, тия са... Можеш ли? На Армани също. Емрула, Айден? Много са хубави. Наистина много са хубави. Гирокана Гата, Гучи, приятели. Така, North Face тук. Я, я. Пада не са комплекти. А, те им слави. Качи пара. А, ти, ай, това много. Само са хубави момченца. Да, като порасват. 13-14 години пише. 13-14, да? Ти мислиш, че това ще стане на Умут? Абсурд. Умут на 12. На Умут няма да му стане. Спорът зависи. Тук трябва да идват да пробват. Тук сега децата точно избират. Приятели, приятелки, това какво е? Гащи. Детски чорапи на Келвин Клайн. Я? Гащи, аз ти казах. Е, атлас, на атлас какво му липсва да носи Келвин Клайн? Ето. Абе, той ще на памперси си прави... Пускай тук сега. Не карай да говоря. Айде, айде да продължаваме. Нали сменям всеки ден памперси? На ден колко пъти правят? 4 поне сменям. Е, машала. Окан, кач пара? Етикета пише. Етикета пише. 375. 375. Добре. Пробвам го, Окана. Окана трябва да така... Трябва да стрескам. Така, дънките. Дънките, по колко са? Окан, кач пара? Окан, кач пара? Окан, шимшекер, фияко. Окан, кач пара? 750. Окан, тези мъжки ли са? Да, мъжко. Тук е мъжко също. Защото има приятели. Е, там няма място. Тук има мъжко, женско и детско. Добре, хайде сега да видим твоите комбинации. Да пробваш колко са? Три ли са? Сега ще видя. Тук сега тениските по колко вървят? Тези тениски ли са? Дълъг ръкав са? Тениски. Тези тениските. Акция промоция направи една хубава цена. Кач пара. Кач пара. Кач пара. 600 лири има. 600 лири, 700 лири. Има и за 500 лири. Тук. 600 Джумур, Куртулмуш. Амир. Луис Витън. Прада. Я. Прада. Добре. Много качество. Е, браво. Браво. Тези. Кач пара, кач пара. Един такъв много хубав чай. 300 лири. 300. 500 пара. А, помислих, че мери. Я сега мери Алексиева. Помислих, че мери снимаш. Сега, това ти е първата комбинация. Първата, да. Ами марката. Да. И дънките. Това е като панталон. Виж. Клин ли или панталон? Това е панталон. Избрал съм малко голям размер. С ликра, искаш да кажеш. Да. Добре. Я една. Пуската много ми хареса, наистина. Ами. Това виж колко струваше. Кач пара, кач пара. 1250 лири и отстъпка има. Това буква А. Да не на Атлас. А, Атлас Алексия. Добре. Я една усмивка за групата. О, благодарим. Така. Имаш... Между другото, ти точно такова нещо имаш нужда. Имам наистина. Мислиш ли? Да. Добре, дънките също удобно ли се? Може да скачаш като Денис Тап Алексиев. Мога, виж. Гимнастика мога да прави с това. Ей, добре. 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 Това също е хубаво.
Искам да си купя комбинацията. Добре, пазарлък ще има и остъпка ще има горе. Приятели, приятелки, скоро бяхме по Пловдив. Пловдив беше страхотно и преди малко имаше едно семейство от Пловдив, от Локото. Само Локомотив Пловдив вика. Момчето, да е поздрав. Така, тук също виждаме, на мен ми направи това нещо различно, нещо интересно. Ето, приятели, приятелки, на ГЕС. На ГЕС кач пара. Хоп, 1000 лири, но на живо, като видите, много ще ви хареса, приятели, приятелки. Тук Канада Гос, така ли беше марката? Окан, Канада Гос. Канада Гос ли беше марката? Къде? Канада Гос. Канада тука? Гос. А, Канада Гос. Кач пара, бе? Кач пара? Тук iPhone 16 Pro Max, джоп има ли? 750 лири. Тук също моделите. И това а? Е S1. МСНО е зимно. Вътре да. Като сложи един пловър, ли казах ги ерсенче, не имам къща колор. Не имам бъде шедери се вим. Аз такива ги обичам. Полар, да? Виж, точно място за iPhone 16 Pro Max. От S до 6 пати XL. Браво, големи размери. Също има, вика, Моншлер, Моншлер. Цвят има много. Да, червеното също много хубаво. Това кач пара бага. Аби, това... Каш пара? 650 лири. Тук материята много ми хареса. Аз казвах цена, всичко без отстъпка. Отстъпката е на каста. Добре, отстъпката е на каста. Ето тези дългите на машиня. Това много бъв. Много харесвам това. Много пита това. Трепите хикстарч. Има и други тука размери. Всичко голям размер. А, Баленсиага. Тук всичко голям размер. Баленсиага. Други... Виж. Климатик. Роклия с климатики. Ето. Чао. Чао, довиждане. Само Локо. Локомотив Пловдив. Така. Виждаме. Ето тук най-кач пара. Хоп. Ти си на мъжкия магазин по принцип, нали? А, да. Аз там наизус знаеш цените. Тук жена ми знае. А, добре. 300 лири, ама това не знам. По горе, по долу не знам. Доста е сладък. Значи тук халат също виждаме. Хоп, Бърбари. Мери Алексеева, бърбари, бърбари. Хайде сега, втората комбинация. Комплекта, но много не ми очива за рък. 750 лири ли беше? Там някъде да, беше май. Да, ефтин беше комплекта. Горнище, долнище, но да. Удобно, хубаво. Много е удобно, много 300 лири. Я, Елена, сам малко. Не, не искам много да ме покажеш с комплекта. Добре, малко показвам. Я, една снимка за групата. Хоп, зеле, зеле, кисело зеле, развелено зеле. Добре, снимахме. Колко са клинчета по 300 лири? Тук всичко от 300 лири. 300 лири. 100 лири от тебе, 200 лири от там. Любов моя, аз не знам. 300 лири, добре, окей. Я сега чакаме. Трета комбинация на Мири Алексеева. Диор, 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 не Диор, Кристин Диор. Кач пара, 1850 лири ли? Я, етикета. 1250 лири и отстъпката къде ще е в касата. Я да видим сега. Е хубава и все едно изглежда като кожено. Виж. Стой спокойно. Нека да покажем комплекта. Така. Кресен джор, ципа си тук. Я. Тук можеш да го регулираш. Я джобчета покажи. Да, Кристин Диор пише. Това е много хубаво. Не Диор, Кристин Диор. 1250 лири. Горе на каста. Отстъпката пири Окан Шимшегер. Това си харесах. Какво? А, елекчето. Това? Томи Хилфигър. Това е съдба. Това е съдба. Тук съдбата. Елека е само iPhone 16 Pro Max. Може да се събере там. 2500 лири е само елека, обаче елека е много хубав. Я? Браво. Качество от всякъде. Добре, имаш още една комбинация. Има още две комбинации. Две комбинации. Хайде да ги видим. Приятели, приятелки, тук. Пак Кристин Джиор, така ли? Горното да. Колко струваше това? Горнещо, я да видим. 749.99, да. Значи 750. На Ошо долнището. Ама аз казах ли ти това, на Ошо много ще ти харесва. Много ми харесва. Да. Цвета също. Луис Виттън. 2500 мери. 2500 мери, Луис Виттън. Само че е качествен. Да. Хубаво ли? Много хубаво. Сериозно, често ти казвам. Хареса ли? Това комбинацията много ти хареса. Много ми хареса.
Добре. Я една синимка. Джобовете са с чип и то голям. Голям, той означава iPhone 16 Pro Max. Значи, приятели, приятелки, една усмивка. Оп, за групата. Знаете, приятели, пазарварен фодри. Искам да се видя в огледалото. Добре, виж се огледалото. Тук искам да покажа голям размер Калин. Голям размер Калин. Голям размер Калин. Много хора питат. Ето, големи долнище, долнище. Има ли? Ето, Adidas, Madidas. Тук какво има за голям размер Калин? Така ли? Да. Кое? Тук големи размери има на тези. Да, ето голям Калин. Има долнище, има и клинчета. Виж, клинчета са тук. За голям размер. Доста хора питат, има ли за голям гьот Калин? Ето, Калин! Няма ли? Има. Добре, хайде. Имаш още една комбинация. Хайде, последна комбинация, която искаме да видим. 2000 лири, 10%, 3000 лири, 15%, 4000 лири, 20%. 5000 лири, над 5000 лири, 25% отстъпка има при касата. Само в яка колекшен има. Браво. GoPro ще му подарявам аз да направя това видео. Сега, утре отиваме на Панаир. Днеска 12 септември гледате, 13 септември ще видите Панаира. Тук колко казаха? Клинчета, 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 300 лири. Всичко 300 лири там за клинчета. Така, я да видим последната комбинация, която пробва Мери Алексиева. Тънечко тънково и такова малко якенце, 900 лири. Добре. Много ми хареса, че копчета да се закопчават по този начин. Чик, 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 много лесно. Да, чува се звука. Панталона. Това е панталон, който беше на горния етаж, който са Лазара. 500 лири ли беше? Не, 450 лири панталона. И якито, удобно ли? Ти харесваш ли така? Да. Да, много хубаво. Всичко е много удобно. Точно за есента, който трябва. Горе много хубави неща са заредили. Много ми хареса. Значи, тук магазина гледахме. Горния етаж гледахме. Приятели. Видяхте колко колекшен, много хубави неща има. Хубава стока са заредили. Аз онова оранжевото яко направи се влюбих. За жалко, че няма мъжко. Аз в първата си комбинация и последната. Много, да, ми хареса. Много неща ми харесаха. Да, една си лука на баткото. Да. Палеца нагоре, да се абонираме канала. В Як Колекшен снимките също ще качваме, приятели, в групата. Всяка седмица тук зареждат със стока, да знаете. Примерно днеска снимаме, качваме видео 12 септември и вие идвате на 2 октомври. Не виждате същите неща, обаче виждате по-различни неща. Еми да. Значи всяка седмица тук стока зареждат, да това знаете. Това е хубаво да знаеш. Голям аз размер... като си нещо, купя нещо, няма да мога да го намерят. Голям размер също има магазина. Палеца нагоре, да се абонираме канала. Отстъпките 2000 лири 10%, 3000 лири 15%, 4000 лири 20%, 5000 лири над 5000, 25% отстъпка има, приятели, приятелки. Препоръчвам ви с кеш лири да платите. Мери Алексиева, първата комбинация ти хареса най-много. Добре, значи, чао, до следващото видео. Резчета много хубаво станаха. Гледайте нашите резчета. Семейство Алексиева страницата. Чао!